Само малко видео тук. Ти видео ли правиш? Ето цъфнал, ето го има, видяхме и цъфнал. Къде? Ето го. Аха, да. Ето го, това е цъфнал. Това е силивника цъфнал. Просто тук е малко по-влажно и закъснява е този. Ето тук сме в каньончето. Айде да излязем нагоре. Оги, по твоето такова ще търся. Кое ще На търси? интернет ще качваш. На YouTube, да. Всичко на YouTube. Тук е нали усойно и Алекс, чакай, тати, стой, Алексче. Дай ръчичка, дай на малко, дай. Рали, изчакай. Чакай да ми напри деца. Стой, Рали. Ей, сега чакай аз идвам. Чакай да ми Мариана да ги запирам. Сега отдавам документата. Не, аз искам да ги измъкна. Така, стой. Стой, дадем по две. Какъв голям камион. Рали, чакай да ти подам ръка. Как се казваше този каньон? Силивре. няма име. Каньон. Ага. Без